да се обвръща. Не, така са само. Но, тя се случи две нобите. Там, не само и там, тя яла. Става ли? Ти са на гащи. Малко тук, те гащи ги. Смъкнем, тема нищо. Повръща ли се? Повръща се. Ти за какво се е храна? Правиш горе? Да, да, точно. Тя няма да млъкне. Ще не виждам ръкавите, къде са. Аз мога да почерп второто копче. Изтиргам. Дай да се справим. Дай тя да преди малко тук до вратата преш се. Остай, ако не може да остане. Тя да сложа на лента. Янки! Я се покажи. То да проявяваш. Тобе шапка ли си е така направо? Те са едни са. Така сложени? После като се носят да не се скъсат, много са такива. Цветите? Там... Истина принцеса. Мишаша помазна, няма как да го нося. Полица ни помазна. Ага. Thank you.
шапката.